Българинът е един от най-добрите майстори на шегите, закачките, хумора, пародията и самоиронията. Никъде другаде по света няма да видите словесен фолклор, толкова способен да се самоиронизира и тъй колоритен, като онзи от страната на Бай Ганьо. И ако има нещо, което ни е съхранило така борбени и духовити през дните на големите исторически изпитания и суровите делници, то това е нашето непобедимо чувство за хумор. А сега групата Хубавост и Хронада при начално училище Архимандрит Зиновий ще разиграе хумористичната българска народна приказка «Примък от мък». Училище Архимандрит Зиновий представят Примък от мък. Живееха двама души, мъж и жена. Те си имаха само една щерка, много я обичаха и не даваха прашинка да падне върху я. На ръце я вдигаха и слагаха. Дъще моя, мое ясно слънце, ясно слънце, с весели очи, нежно с поглед, граниш ми сърцето и изпълни моите мечти. Треплеха се от сутрин до вечер, а дъщерята нищо не вършеше. Сутрин се излежаваше до късно, когато й омръзнеше лежането, майката отиваше при нея, обличаше, сресваше и косата, хранеше я като бебе. Сетне й постилаше някоя мека дреха до огнището. Дъщерята сядаше там и почваше да дреме. Когато й ставаше студено, дъщерята изговаряше само една дума. Примък! Чуеха ли тази дума, майката и бащата се втурваха, хващаха я под мишницата и я примъкваха по-близо до огъня. Когато пък й ставаше горещо, девойката изговаряше лениво втора дума. Отмък! И старците я дърпаха назад. Днес тъй, утре тъй, докато дъщерята порасна и стана мома за женене. Почнаха да тропат на вратата годежари. Майката ги посрещаше и предупреждаваше. Ще ви го даде нашето момиче, защо не? Но трябва да ви кажа, че нашето момиче е галено. Примък! Дали ще може да му шетате тъй, както ние му шетаме? Отмък! Тя разказваше как девойката обича да се излежава край огъня, как я примъкват и отмъкват и как й слагат яденето в устата. Не е за нас, не е за нас. Клатеха глави годежарите и си отиваха. В един прекрасен ден, в който майката и бащата бяха отчаяни, че няма кой да вземе тяхната дъщеря, се появи един кандидат, да му наречеме интересен. Срещна слава, домачке! Идвам си пожека, че женички.
Грабнах дървото, като ти започна, махалата се събра. Защо ма Айше ти ме остави с печен звезда? Я да видиме, арна ли е момата? Дружина, че я взимам! Момъка отведе момичето от дома си. Намести я върху постелка до огнището, отиде до дръвника, насече наръч дърва и накладе буен огън. Щом главните напръщяха и напекоха невестата, тя извика: Отмък! Но младоженеца се почеса по врата, престори се, че нищо не чува и излезе на двора. Главните се разгоряха още по-силно. Отмък! Разпищя се галената щерка, защото пламъците подхванаха ходилото на чорапа и като видя, че няма кой да я дръпне назад, отскочи сама и побегна до вратата. Досети се да натопи запаления чорап в копанята, където имаше вода за кучето. И на кръкаи щеше да изгори, но навън беше студено и скоро зъбите й почнаха да тракат. Примак! Пак нямаше кой да я премести. Стана сама и се повлече към огнището. Един ден младоженеца рекъл: слушай, Постелко, аз отивам на нивата, а ти наготви обяда. Само гледай да не закъснееш, защото ще играе тояга по гърба ти. Невястата си остана да лежи там, където я беше оставил. Като наближи обяд, тя се обърна към Постелката. Ставай, Мари, Постелко! Не чули какво зарече мъжът ми? Наготви яденето. Умирам от глад. Но Постелката мълчеше. Вечерта орача се върна помръзнал и гладен. Ти, Постелко, защо не ми донеси ядене? И като сграбчи Постелката, метна я на гърба на невястата и почна да я налага с тоягата. Оле, мъжо! Оле, мъжо! Боли! Ти биеш Постелката, пък мене боли! Оле, мъжо! Боли ме много! Оле, мъжо, спри! Оле! Грабнах дървото, като ти започна, махалата се събра. Ето така историята се повтаря 3 дена.
На третия ден невястата сама сготвя и отнася на нивата яденето на мъжа си. Con la luna en la cúpula se su traje agua marina va preso de contrabando. Y los demás no va un alma que se mete a darse caña poseído por el ritmo ragatanga. El rey que lo conoce don Juanito de la dulce para Diego la canción más deseada. Y la baila, y la goza, y la canta. Y ese Седнаха двамата младоженци и се нахраниха хубаво. Най-сетне постелката ме послушай се залови на работа. Рече мъжът, като свършиха яденето. Ами, послушала те. Не се е мръднала. Само се въргаля край огнището. Ами кой наготви яденето? Аз? Тогава изхвърли постелката навън, когато си идеш вкъщи. Не искам да я виждат очите ми. Вечерта младият овчар, като видя, че къщата е разтребена и пременена, рече на жена си. Няма да позволяваш на постелката да се излежава край огнището, защото ще играе дървен Господ. Да не съм луда да я пусна, отвърна невестата. Ако влезе вкъщи, пак ще ме боли гърбът. Не искам да се мъча заради една мързелива постелка. И така младите заживяха мирно и щастливо до края на дните си. А поуката, скъпи зрители, оставяме на вас. Моля, ръководителят на нас, буфосинхронистите, да излезе на сцената. Благодарност към нашите учители, експерти, госпожа Михайлова, госпожа Кирилова, господин Александров и господин Кирилов. Това е финалът на нашия концерт. Нови срещи!